Шумба ми за Яман Копара, ставай рано и да. Запали Мерцедеса е калосата, 3,5 да запазиш. Пловдивчетова ти е в кръвта. Всеки път, като те видят и почват да те коментират душмани, само ще завижда душмани. Какво се дразните, като ме видите? Аз съм Яман Копара, единствен от Пловдив, който запали Пловдив област. Пловдив квартал, Изгрев и квартал Тракия сега подпали. Пловдив, София и област. Перник аз сам, 1 на милион. Яман Копара, откъдето минавам. Всеки ме гледа и ме коментира. Само това ще ви остане, душмани, защото моята фамилия е непобедима. Шумбаби, да не забравите за моята фамилия. Душмани, аз съм Яман Копара, с 2 жени под ръка. И ще съм винаги с 2 под ръка. Те са моята сила, Няма като мен. курвар и курвар. Ще си остана, така да знаете, душмани. Копара, единствен от Пловдив, който запали Пловдив област. Пловдив квартал, Изгрев и квартал Тракия сега подпали. Пловдив, София и област. Перник аз сам, 1 на милион. Яман Копара, откъдето минавам. Всеки ме гледа и ме коментира. Само това ще ви остане, душмани, защото моята фамилия е непобедима. Шумбаби, да не забравите за моята Фамилия. душмани, аз съм Яман Копара, с 2 жени под ръка. И ще съм винаги с 2 под ръка. Те са моята сила, Няма като мен. курвар и курвар. Ще си остана, така да знаете, душмани.